Ура! Вижте какво има. Това съвършенство, мале. И хайде, сега ще направя едно ревю. 3 weeks later. Значи, какво ни правя за вас? Дори в карантината ви ходя за батерии. И здравейте хора, добре дошли обратно в този канал. Преди почти месец получих ето този телефон. В принцип, още преди да го получи този телефон, исках да направя ревю. Но някак си две седмици просто и така се отказвах се и не знам защо, защото така се случваше постоянно, че някак не ми се снимаше. И за да съм напълно сигурен, пуснах в Instagram пол и там повече отговориха, че искат да направя ревю на този телефон. Това е iPhone 11, новия ми телефон, като може да забележите. Искам да кажа, че не правя това ревю, за да ви се хваля или нещо такова. Ами, това е просто телефон. Не смятам ти, че един човек вече е нещо повече, като има пробов телефон от някой друг. Нуждаех се от нов телефон, защото просто ми трябваше телефон, с който просто да мога да снимам по-добре за YouTube, да кажем, влоговете, когато нямам камерата. Да си контролирам по-добре времето, да мога с този телефон. Всичко да става много по-лесно. Камерата му да бъде хубава, тъй като работя много с видеа, с фотография и така нататък. Много обичам тази сфера. Гледал съм изключително много ревюта и искам просто да направя ревю, което вие ще може да разберете и реално да ви помогне. И с него не да ви кажа някакви спецификации, което въобще няма ви интересуват вас. Ами този телефона защо се струва или не се струва и така нататък. И да ви потикна във вашето решение. Първо, телефона иска да бъде iPhone. Самата система на Apple работи много по-бързо от останалите системи. Може би ви се струва това супер много, вече изтъркано всеки го казва, но наистина е така. Телефон работи супер бързо. iOS 13 е най-бързата система до сега в телефон. Стария телефон също е без копче и вече съм свикнал да работя без копчета така нататък. Харесвам да има само екран, да няма много място отстрани, просто ми пречи някакси. Много хора предпочитат копчетата и точно затова не си купуват новите iPhone-и. Добре, спя да говорим. Така. Доста хора си казват, че това са надценени устройства, но според мен не е вярно. Тази цена, която плащате, наистина качеството е уникално. Специално говоря в момента за моят телефон. Задният му панел е стъклен, а отстрани е с алуминиева рамка. А отпред, как мото може да видите, е черен и от много далеч не може да забележите, че дата е бял. Отначало иска да бъде черен, но нямаше наличен, но и сега вече наистина свикнах с белия и повече ми харесва черния. Стъкленият гръб отзад означава, че е водоустойчив, което също е плюс за високо качество телефон. Доста хора се чудят да преминат от Android на Apple, защото може би ще бъде много трудно, но за по-малко от 2 дни свикнах и разучих почти всичко. Така че всичко става абсолютно бързо и просто не се притеснявайте. Лесно е. Много хора се хващат за това, че реално екрана на по-евтините версии е толкова хубав, че HD+, не Full HD+. Според мен няма никаква разлика. Реално на никого почти не му пука какъв е екрана, не се хващате за това нещо, разлика не се забелязва, просто екран като екран. Повярвайте, ако вземе този телефон, няма да има абсолютно никаква разлика. Големината на телефона е 6,1 инча, за мен това е перфектно съотношение в телефон. Гледал съм някакви там хора, които се оплакат, че телефон е голям. Не, всеки просто има собствени предпочитания, дали иска копче, дали не иска копче, дали иска ноч, дали иска по-голям размер или по-малък. В днешно време на пазара почти всички телефони варят от 5,5 инча до 6,9. Този 6,1 си напълно нормално. Паса ми на мен перфектно в ръката, всичко ми е абсолютно точно. Просто този телефон се влюбих още като видях, когато излезе. На самата му цена получавате уникални качества и наистина се радвам, че имам възможност да имам този телефон в ръцете си. Още като влязох в основното меню, забелязах колко ненужни някакси приложения има. И просто се преместих тези приложения ето тук в последната ми папка, които много рядко ще ми се наложи да ги използвам. Телефона има два говорителя отдолу до порта за зареждане. Звука наистина е супер хубав. Друго много важно подобрение в телефона е неговата батерия. Като много приятели, които са с телефони от 8-ми надолу, телефоните им падат супер бързо. Проблема, който има, няма fast charger, което забавя зареждането, но ако зареждам през нощта, наистина не ми е проблем, но доста често ми се налага да го зареждам през деня и става наистина бавно. Но батерията като цяло е много хубава и наистина държи 3200 почти мАч часа, което пак е малко, но достатъчно за една нормална работа с него. Паметта на този, с който аз съм в момента е 128 гигабайта. И наистина много има 64 гигабайта. Аз снимам супер много. 64 гигабайта не стигат за нищо. Нещо, което наистина ме дразни в този телефон е, че няма слот за SD карта. Просто това за хора, които се занимават с фотообработка, видеообработка, ужасно е. Трябва да прехвърляш с кабела, не винаги става. От прехвърлянето на от iPhone на Windows не е толкова лесно, колкото при обикновените MacBook-ове. И хора, дойде най-интересната част, а именно ето тези две камери, които са на задния му панел. Вече ще мога да ви говоря за каквото на мен ми е интересно. Започваме с двете камери, които има този телефон. Едната е основната му камера по-отгоре, която е с бленда 1.8, което означава, че замаза много добре и им прави много хубаво боке отзад при портретите. Другата камера е широкоъгълната,
И двете са 12 мегапиксела и са наистина уникални. Само не искам да се връзвате с това колко мегапиксела един телефон. Всеки втори, като взема телефон, като му кажат 64 мегапиксела, 300 мегапиксела, ехе, iPhone 12 мегапиксела, о, не става за нищо. Това въобще не е вярно, iPhone-ите снимат уникално. Каквото да си говорим, iPhone-ите имат най-хубавите камери. Apple си е марката за видеозапис при телефоните и никой не може да ги надмине. Разбира се, и това, че самата камера 12 мегапиксела също понякога пречи, тъй като доста често има не толкова детайл в снимките, особено ако снимаш на по-ниска светлина, снимките стават малко зърнисти. Нещо, което наистина харесвам в iPhone-ите е техният портретен режим и според мен не може да сравнява с на друг телефон. Съжалявам, но не съм фен на Apple и на тези устройства, но просто от опит, гледане на снимки така нататък, се вижда това нещо. Но нещо, което забелязах и наистина много ме дразни, тази замазаност, която искаме отзад на снимките, не винаги е добре по контурите на предмета или човека, който искате да снимате, но за щастие не винаги се случва. Предната камера може да снима с 4K, 4K на предна камера с 30 кадъра в секунда, докато задната снима в 4K с 60 кадъра в секунда, което наистина е уникално качество. Хората не случайно вадят по един вид модел, но поне всичко си го изпипват почти до край и наистина се грижат да получи едно качество. И така, хора, това е предната камера на телефона. Не съм с Киро, между другото. Здравейте. За първи път ли си? Да, за първи. Сега ще направим някакво селфите да видите как изглежда при снимки камерата. Предната камера, качеството е наистина брутално. Аз не обожавам селфитата при портрет. Просто погледнете това качество на предната камера. Уникално. И почти няма никакви грешки в букето. Може да оголемява, ако сте повече човека, и да се смалява, ако сте по-малко, и това е наистина много готино. Киро ще ходи на фризьор. Къде е този фризьор? Е, добре, да е, няма ходи на фризьор. Да, няма е фризьорката му. Ходите му косата, за кому е фризьор? Ами, защото много бързо расте. Виждам аз колко бързо расти. Тя по-късно от моята. Тъй като чакаме в момента Льонка, мислим да пробваме портрета, да видим как ще се получи някакви портретни снимки. Какво си смилил? Кога съм стих? Ачти телефон. Ама съм. Малко не, на 3 месец. 11 плюс. Про, мега, утра. Ама какъв е iPhone? 7, 8. Мен не се ми вижда спусната коса от много време. Тя ти вече си модерна. Влизаме в себе, ато. Уау, мале, много яко. Ти има много яко. It's Corona time. Друга много голяма новост в телефоните на Apple е широкоъгълната камера. Може би е малко ненужна, но в много случаи, когато снимате пейзажи или нещо подобно, или искате да получите този ефект на оголеменост на самата снимка, е много добре да го използвате. Друго много интересно нещо е, че може просто да задържите ето така и да преместите. Виждате, че качеството леко се разваля и тук вече се оправя качеството. Да се приближили така и като задържите назад, приключите тази камера случайно и малко дразни. Това, което не ми харесва широкоъгълната камера, доста често оголемява супер много предметите. Ако се човек, ще ви направи или дебел, или супер слаб и не винаги това нещо много се харесва. Ти види, пак е по-хубаво да не получиш телефони, въпреки широкоъгълната камера. Широкоъгълната, ако се хвана към края на кадъра, леко ще ми скърви. А, не е дебел, не изглежда дебел, бе. Аз по принцип съм дебел, така че... Изглежда добре видеото като цяло. Разликата между 11 Pro и 11-ката в камерата почти не съществува. 11 Pro просто е малко по-хубаво качество, тъй като има допълнителна телефотокамера, приближена два пъти по-напред, което някъде не малко ненужно в повечето случаи. При портрет ви приближава самата снимка и не винаги това нещо е удобно да трябва да се мести назад и до някъде това не ме кефи. Тези 500 лева според мен няма никакъв смисъл да си давате парите като е почти еднакво качеството според мен. Не си за пръв път във видео. Така е. Значи отново сме тук на Света гора, вижте огромните стълби, които трябва да изкачим. И отново ще търсим геокейшинг и ще направим фотосесии на нашите мадани. Може да видите тук миналото видео, което пак търсихме. На майка ти визиката беше в кутията. Да. Къде го? Пиши камък и дърво като. Камък? Е, не, никой няма камък и дърво. Явно е под камък. Под камък? Дърво. Вау. Три. Някъде е тук едно от мамо. Его бе. То ли? Не си ли? Вау. Това е много скучно. Ти беше много елементарно бе. Да. А, ключове. Задържател, благодарявам това. А, не, аз няма проблем. Гаваш писма.
Трябва да се запиши. Как го изпърла? Стабилизацията също е много голяма иновация в тази камера. Нещо, което няма е тази камера, с която снимам в момента. Новата камера има стабилизация, но тази камера продавам, защото просто не нужна ни е. Не ми хареса качеството на камерата. Нищо общо няма с тази камера като качество. Не е същото. Та, ако някой търси, може да ми пише, ще му кажа цена, качество и всичко. Камерата е чисто нова, който се нуждае от камера. Тази наистина е едно добро начало. Та, да продължаваме с телефона. Ето тук ще вас снимам. Нощният режим е друга много голяма иновация в новите флагмани на телефона. Може да снимате на никаква светлина и да ви се получат до някъде светли кадри. Тоест това вижда повече светлина от вас. Портретният режим на задната камера при предмети работи, но не винаги се получава толкова перфектен, тъй като не толкова лесно се разпознава и наистина не ги съдя. Друго нещо, което забелязах, още когато си взех телефона, е, че снимаш, отиваш по снимката и тя ти е леко замазана. Но може би няколко секунди след това вече снимката се оправя, така че не се притеснявайте, ако ви случи това нещо, не ви е счупен телефона, нищо не е станало, не се безпокойте. Много ми е гадно просто този коронавирус, хора, но наистина... Този телефон е най-добрият ти приятел. Тоест, ако телефона си не го харесваш и трябва да стиш по цял ден на него, защото вероятно някога се прави друго почти, наистина не ти е приятно. Поне когато си го харесваш, когато ти е приятно работиш, когато работи бързо, включително на тези пари, наистина е една много добра инвестиция. Тъй като знам изключително колко се интересуват от камерата на телефона, повечето аз си купува телефони само заради камерата. Сега набързо ще премина през моите моменти от този месец и ще ви показвам основно най-хубавите снимки, които наистина не са за изпускане. Първият ден, в който си получих телефона, една снимка на Искра. Това е нощния режим, както виждате. Тези отзад точиците наистина много обожавам букет отзад на повече телефони, на камерите. Винаги съм искал да имам такова. От рождение на баща ми. Ето тази снимка на нашето семейство и е тази на мен и баща ми. Понякога прави грешки, но много рядко се случва. Но просто погледнете тази снимка. Вижте ми очите. Тоест забавно, някакво да се хващам толкова много. Това се случва изключително рядко. Ето един пример за портрет не толкова на лице, ами на коса. Много добре е фокусирал върху нея. Ето тази снимка в момента, когато гледате, не знам дали е нощен режим, май на нощен режим, качеството наистина е уникално. Ето тук е тази снимка на плажа, която може да видите в моя инстаграм. Това, което гледате в момента е една снимка с широкоъгълната камера. Вижте ли, когато е пейзаж, не си личи толкова, че е широкоъгълна камерата. Ао, тази котка, това ми е една от любимите снимки, уникално просто. Много добре се получи, перфектно е фокусирал върху лицето и всичко. Хареса ми как телефона може да приближава изключително добре. Няма уж макро режим, но наистина от много близо снима и прави уникален фокус. Сега тук ще покажа една снимка, която е на една приятелка и наистина се получи уникално. С малко обработка стана перфектна, все едно е снимана с професионален апарат и наистина изключително много се гордея с тази снимка. Искам да видите на магия, ако се чуете как снима наистина видеото. Да, това, хора, е видеото с този телефон. Обожавам това видео, не знам точно как се вижда, тъй като няма обръщащ се екран, в момента съм с задната камера. Тук що се смазах в заглавницата, погледнете на какво е заприличала. И сега, айде още една магия. Ей, това е предната камера и наистина тя е уникално подобрение. Като може да видите, качеството е уникално. Това е предна камера. Може да снимам видеята на предна камера така, оле. Добре, това е всичко за камерата. Сега преминавам на моите любими функции на телефона, които съм изключително от полза и използвам постоянно. При включването от едно приложение, да кажем, тук съм си в инстаграма на Just Friends. Прави така, хоп, и съм в другото. Няма нужда да правиш ето така и да търсиш. Друго е Haptic Touch, с който още не съм свикнал. Можеш просто да държиш на това и имаш Take a Selfie, Record Video, Take Portrait. Всичко става изключително по-бързо така, като задържиш. Не съм свикнал с него още, не го използвам толкова. Хората се чуят къде е менюто на тези телефони, тези основни работи. От дясна страна на ноча плъзгаш и там са всички преки пътища. Можеш да си коригирате всичко, да си сменяте някои неща, да ги махате и така нататък. След това от лявата страна са нотификейшените. Нещо, което не харесвам, е, че телефона не те предупреждава, когато се изключва. Не знам дали има да си включиш това да те предупреждава. Някак си бях сигнал да ми казва 3 секунди преди такова, за да имам време да го сложа порта отдолу. Ето тук имам, например, описанието на видеото с мит, което направихме, може да го видите ето тук. Да кажем, ето тук съм в момента, но съм направил някъде грешка, просто хващам това и мога да си го преместя където си поискам. Изключително много е удобно. Е да кажем, ето тук. Хора, иска наистина, карантината е хванала сериозно. Защо никой не прави тъпата разлика между лонгборд и скейтборд? Не е също. Буквално последните дни поведя да качва в инстаграм някакви такива сторита, където говори. Никой до сега не е правил такова нещо. Искра, много се обичкам. Изключително много ми липсва. И всички ми приятели ми липсват сега. По това време, ма гадно.
Нали, на цял телефон бях с някакъв смотан протектор от нея деца по 3 лева. И той се дадеш постоянно такова работа, ма не се чупеш и така нататък. Купих си стъклен протектор за 25 лева този телефон. Падна един път и отгоре се пукна. Ето тук е така ъгъла е пукнат. А тук просто го докоснах в лаптопа съвсем леко и се пукна. Камерата умря, телефон пара материята. Успявам да видя телефона за косин до 5%, камерата умря, снимал съм повече от 1 час. Последната функция, която ми хареса и забелязах днес, е, че когато ти излезе съобщение, да кажем, този път ми излезе от Инстаграм. С другите май не е също, но от Инстаграм е така. Задържах на него. Като ми излезе да натискам клавиатурата, да си напиша съобщението, без да излезе от приложението, в което съм влязал. Пък с друго приложение ми е много гадно да излизам, после като се върна, може би не всичко е запазено и така нататък. Просто когато ми пише отгоре, ма дразни, задържам, отговарям му и всичко свършва. В момента задната камера на телефона. Отново казвам, това е лично мое мнение. Нямам нищо против другите телефони или всички останалите телефони, харесвам всички телефони. Да, ай, чао!